Господин Бугайски, кои са най-важните фактори за световната сигурност и най-важните организации? Най-важните фактори, те се делят на позитивни и негативни. По-моему, позитивните са процесът на разширяване на Европейския съюз, процесът на разширяване на НАТО, процесът на изграждане на трансатлантически връзки, в частност процесите в Централна Европа, включително и България. Това са позитивните процеси. Ефективността на международните организации, които се борят с заплахите, са също положителни. Негативни са много заплахи, с които тези международни организации се срещат. С други думи, има много предизвикателства пред сигурността, които не сме си представили дори и преди 4-5 години. Те са свързани с международния тероризъм, с слабите страни, с страните с авторитарно управление, криминалните мрежи или руската политика в региона. На всички тези нови заплахи ние трябва да сме готови да отговорим. Нека да се опитаме да се фокусираме върху Русия, Украина и региона. Мислите ли, че за Украина и Грузия е възможно членството в Алианса? Кога е възможно и как Русия ще отговори на това? Да, възможно е, но в настоящия момент има доста препятствия това да се осъществи. Наскоро имаше протести срещу логистичната подкрепа на Америка на украинска земя. В Украина има поддръжници между руското население, което е финансирано и поддържано от Русия, които да противодействат на членството на Украина в Алианса. Аз мисля, че през следващите години ще има доста голяма битка. Веднъж, че това ново правителство се формира в Киев и в този смисъл, дали да продължава Украина по пътя си към НАТО или стремежите към НАТО да бъдат изключени. Това ще бъде битка между Русия и Запада, между Русия и НАТО. Русия и Съединените щати, Европейския съюз също ще бъде включен в този конфликт. Що се отнася до Грузия, мисля, че те също имат доста големи проблеми. И тези проблеми са свързани не само с руската опозиция, но и лошата стабилност на държавата. Имат две сепаратистски движения, Абхазия и Северна Осетия, финансирани от Москва, и това са проблемите пред териториалната и политическа легитимност и международната им роля. Мислите ли, че Русия може да използва газта, за да спре амбициите за членство на страните? Русия притежава много оръжия в арсенала си, с които влияе на съседните страни. Рано тази година ние разбрахме, че тя много желае и може да използва газта като оръжие, за да държи под напрежение украинското правителство преди и по време на изборите или по повод на избирателната политика. Аз си мисля, че това е много опасно развитие в региона. Съвсем наскоро Черна гора се отдели от Сърбия. Има информация, че около 40% от брутния вътрешен продукт на Черна гора са руско притежание. Мислите ли, че Русия има все още силни интереси в този регион? Русия има много силен интерес в този район. Не само енергиен, но и икономически интерес в закупуването на собственост в банковата сфера, телекомуникациите и други сфери. Черна гора не е единствената страна, но понеже е много малка икономика, руските интереси ще имат голямо влияние. За щастие, с акта на независимост на Черна гора, тя ще отвори икономиката си към Европейския съюз и ще постигне високи стандарти на работа. Колкото до постигането от руските компании на тези стандарти, ние трябва да почакаме и да видим. Може би ще има някакъв баланс по отношение на разпределението на икономическите интереси. Мисля, че разделянето на Сърбия и Черна гора е положителен знак и сега те трябва да посрещнат предизвикателствата пред членството в Европейския съюз, защото ще се изправят пред много стриктни критерии за членство, също както и България. Господин Бугайски, има такава теория, че Черна гора ще стане член на Европейския съюз и малката държава ще тегли след себе си голямата. Известен смисъл е по-лесно на малките страни да станат членове в сравнение с големите. Аз мисля, че Черна гора като модел прилича на Словения. Много малка страна, Словения има население около 1 000 000 души, а Черна гора е 600 000 като един среден европейски град. Тя вече използва еврото като валута, вече е започнала действия по провеждането на някои вътрешни реформи, има добра данъчна политика и инвестиции. И един извод, когато имаш малка икономика, ти трябват по-малко ресурси. Легитимността трябва да бъде постигната чрез референдум, международното признание на път.
Надявам се, че и членството в ООН, инициативата партньорство за мир на НАТО и започването на инвестиции от други страни. Има голям потенциал за туризъм, инфраструктура и съвместен бизнес с чужди компании. Какво може да разруши отношенията между НАТО, Русия и Съединените щати? Какво може да разруши? Да, какво може да разруши тези отношения? Връзката е много специфична и не мисля, че тя ще се разруши, но взаимоотношенията ще се изправят пред много предизвикателства от много фактори и много страни. В частност, Украина в следващите 3-4 години. Украина ще бъде най-голямото предизвикателство пред Европейския съюз в смисъл на присъединяването й. Пред НАТО в смисъл на присъединяването й и за Русия заради приоритетите й в региона. Това правилото е, че има 26 съюзника и решенията се вземат от 26-те, но това като че ли не звучи много правдоподобно. Коя е водещата страна в Алианса? Съединените щати имат водеща роля. Когато имаш най-голям принос за един съюз, тогава имаш най-голяма роля в него. Това не означава, че позицията на останалите страни е незначителна. Аз си мисля, че за България и нейните съседи е важно да се сътрудничат на регионално ниво, защото те сега имат голяма роля в вземането на решения в Алианса. По-близките отношения с Съединените щати също им отреждат по-голяма роля в Алианса. Не мислите ли, че да воюваш сам е много по-лесно, отколкото да воюваш с 25 съюзника? Имам предвид Съединените щати, разбира се. Никога не е лесно да правиш война, ако имаш военни сили и не желаеш да се съобразяваш с другите, които те възпират, от тази гледна точка е лесно. Но ако искаш да се включиш в точно определен конфликт, е винаги по-добре да действаш със съюзниците си. Мисля, че това е урокът, който съвсем скоро всички научиха. Господин Бугайски, кой е най-големият конфликт в света в момента? Има два много големи проблема в световен мащаб в момента. Единият е какво да се прави с Иран и програмата на страната за ядрено оръжие и какво да се прави с Северна Корея. Това са най-големите заплахи пред сигурността не само пред Съединените щати, но и пред международната общност. Какво още се случи с Иран? Аз си мисля, че това е много труден въпрос. Как можеш да възпреш страна като Иран, която иска да развива ядрената си програма? Как да ги възпреш чрез военни действия? Военните действия от своя страна ще предизвикат по-голям конфликт. Голям проблем е и по някакъв начин Русия, Съединените щати и НАТО трябва да работят за решението му. The EU, US and Russia have to work together to find a solution.